Здрасти! Днес е 17 декември и е 17-тият ден с предизвикателството на български. Днес ще правя 9 теми, защото и вчера нямах време да направя. И за това днес ще правя темата номер 16 и темата номер 17 за днес. Аз имам тук темите и това темите са за вчера. Какви планове имаш за следващата седмица? Тази седмица на петък ще ходя в Кощи в Испания да прекарвам Коледата. И за това следващата седмица аз надявам се, че ще бъде много хубава седмица в Испания с семейството ми, с приятели ми и с също малко почивка. Затова нямам специфични планове, но мисля, че ще бъде хубава седмица. И друга тема за днес е какви филми харесваш да гледаш? Де факто не гледам много филми, аз гледам повече сериали и те обикновено са много различни. Аз гледам понякога комедии, понякога аз гледам романс, не знам ако е на български като това. И аз гледам много различни неща. Затова аз не знам. Много трудна въпрос. Много труден въпрос за мен. Да, аз нямам хубав нещо. Да, и това е днес. Утре ще бъде 18-тият ден. Аз съм много щастлива, защото аз все ще правя половин от предизвикателството. И аз мислех, че аз правих само една седмица, но не много видеа. Но да, и да, благодаря много за всички, които ми пише, защото аз се чувствам много щастлива да чета. И също аз упражнявам български, когато аз пиша. Да, но това е днес. До утре!